И здравейте на всички, аз съм Иво и добре дошли в моя канал днес, където ще заснемеме деветия епизод на Among Us. Това е деветия епизод от поредицата и мисля, че самата поредица получава много добре. Ако ви харесва и искате още да качвам клипове, не забравяйте да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала, задължително с камбанката и нека това ви събере над 20 лайка и ще продължавам да снимам клипчета. Също така в описанието първия линк, всъщност не първия, първия е за 3% намаление в Kinguin, като използвате промокод IVACA, нали? На всички артикули дори вече да са намерени, така че повече информация може да намерите просто долу в описанието. Втория линк е на моя канал на Deescaped, това е канала, в който качвам епизодите от трилогията, филмовата трилогия, така че трилогията на Star Wars, така че в момента сме 89 абоната, нека след този клип да видим колко сме. На 100 абоната съм ви обещал, че ще направя giveaway. Giveaway естествено ще бъде първият giveaway в живота, така че не забравяйте да се абонирате, ставаме 100 сабскрайбера и правя giveaway. Но и сега направо да започваме да ни бавим нещата, защото и аз мразя дълги интрота. Така, интернейм, нека напишем Бивчо. Не знам защо винаги, като не влизам... Това име ми харесва. Така, ще играем с двама импостера само, че... Добре, ето тук джойнват хората. Шестима човека сме. Аз съм Сим. Ще си направя... Не такъв. Ще си направя жълт. Точно така. С ето това бананче отгоре. Това звучи грешно, но... Айде, който е да я стартва играта по-бързо и да се започва. Защото естествено аз нямам сега цял клип да правя работи. Всеки път, значи, в някои от първите клипчета бях някакво зелено човече с... Какво ми беше отгоре? Чакайте само да погледна какво беше, че аз забрах какво ми беше отгоре. Като шапка май бях с не знам точно каква шапка бях, ама... Съседи това листенце. И се бъзиках с вас, че бях едно с листенце. Но друг път бях такъв розов с шапка на фламинго. А сега съм жълт с някакъв, всяква обелка от банан. Добре, стартинг 5, 4, 3... 2, 1 и започваме най-накрая, дами и господа. Също така на 10-ти епизод съм ви измислил доста. А, защо само с един импостер играем? А, естествено не съм аз. Така, нека видим картата, какво се случва тук. Добре. Пивам в електрикала. Това е така. О, не. Този може да бъде импостера. Никой не знае. Така, някаква туба бензин е това. Трябва да напълням. Така. После ще дойдем ето тук. Чакайте. Да, точно така. Тук какво имаме? Някаква карта трябва да маркираме. Чакайте да видим. Ей. Добре. Кой умря? Ого, те доста хора са умрели. Да видим чата. Where? Не знам. Йело. А, йело, друг път йело. Аз съм йело. Аз мисля, че е беля. Чакайте. Аз че е този. Това сивия е гласувал за мен и ще се е прецакал яко, защото не съм аз. Е, сега е тако левне. 3, 2, 1, край. Ми, дедос. Не съм импостър. Точно така, аз не съм импостър. Виждате ли, че не съм импостър? Да, точно така. Добре, плея гейм. Чакаме малко. Добре, хората лефнаха естествено. Аз ще лефна от тази игра и ще се включа в някаква друга.
С двама импостера. Ето тук, ще ме приемат ли? Да. Не, искам съм жълт. Не! Защо? Вече има жълт. Али зелен ще съм. Зелен ще съм. Всяко съм кафяв човек. Не, кафяв съм. Добре, нищо. Кафяв с обелка от банан. Така. Така. Тук какво има се прави? Тук така трябва да се прехвърляме разни данни. Добре, явно някой го е видял. In electrical. Дико и сега. Колем. Айде това пичня ли да гласува? С тази прическа готина. Айде бро, няма да чакам. Айде гласувай по-бързо, моля те, гласувай по-бързо, моля те, гласувай по-бързо. А, не, аз лифтвам. А, чакайте. Да, защото явно този човек никога няма гласа. Да, аз клипа ви е харесал, който така не забравяйте да те паля съм горе да се абонирате за канала, за жичувам с камбанката. И ми е толкова грижа да се абонирате за този канал, главния, който е с 2900 абоната. Искам повече, повече ми е грижа да се абонирате за втория ми канал, който ще намерите долу в описанието втория линк. Ако пък случайно вече сте се абонирали и сте харесали и двата епизода на The Escaped, искам моментално да шернете с поне 7 ваши приятели. Пред миналия клип казах с 5, този клип с 7, следващия сигурно с 10 вече са. И се надявам клипа ви е харесал и до нови срещи.